Здравейте! Вие гледате предаването за книги, хора и идеи. Аз съм Анна Ангелова и ще бъда с вас в следващия половин час. Време, в което ще си поиграем с новите и старите думи, с класическото и модерното, с актуалния български език и новите технологии. Вижте темите в броя. Езикът на видеоигрите или дебъгване на актуалния български език с първия български гейминг речник. Какво чете журналистът Михаил Дюзев? Сан-Сан Япония. Новата книга на Юлиана Антонова Мората. Някога замисляли ли сте се как се нарича онази мека светлина при изгрев или при залез? За японците това е Сан-Сан. Сан-Сан Япония се казва и новата трета поред книга на Юлиана Антонова Мората. Това, което обединява всичките над 30 герои в изданието, е точно тази мека, дискретна топлина на слънчевия лъч. Вижте. Над 20 години съм в Япония и онова, което съм се занимавала в Япония, бях изпратен от Външно министерство като културно аташе най-напред. Имам 3 мандата в посолството ни в Токио. И моя втори брак е японец и така след като свършиха всичките мандати подред и така нататък, аз останах в Япония. Аз започнах най-напред да пиша кратки истории, които всъщност не аз ги срещам, те мен ме срещат и ги споделях във Фейсбук. Съвсем случайно някой ми написа ми, аз искам тази история да влезне в книга, друг казва и аз искам, и аз искам. И започнаха да ми питат защо не издадеш книга, но аз мислих, че е несериозно и че това са феновете, така са се решили. Докато един ден получих налични съобщения от 2-3 издателства, че бих искали да издадат моите истории на български език. И така, аз ги сложих на една флашка. Бях някъде около 40 истории, написах още 50. Преди много години, началото на 80-те, аз се запознах с известният режисьор Акиро Куросава. И ние бяхме в едно заведение заедно с още 3 души. И той каза, най-важното е да избереш заглавието. Всеки може да направи филм, всеки може да напише книга или разказ. Избери заглавието и след това казва, продължи нататък. И той ме научи, така да се каже. И съм запомнила това нещо. Сан-Сан означава мек слънчев лъч. Онзи слънчев лъч, който се прокрадва сутрин рано при зори през прозорица ни или при зале слънце, но носи една топлина в сърцето, носи радост, носи любов. И така тези книги са за радостта и любовта. Това значи Сан-Сан. Разширена версия на репортажа за новата книга на Юлиана Антонова може да намерите на нашия сайт, както и на страниците на предаването в социалните мрежи. Говорейки за Япония, там видеоигрите са основна индустрия, но освен да променят икономиката, те влияят и на езика. В България започна написването на първия български гейминг речник. Започваме разговор за езика на видеоигрите, както и за две нови книги «Вижте с кого». Мартин Кадинов – човекът, който може да ви разкаже играта. През последните 20 години той е напълно посветен на развитието на гейминг културата и електронните спортове в България. През 2003 година води у нас световния пионер и лидер в сферата на електронните спортове ESL, а от 2014 е и менеджер за Югоизточна Европа. Съосновател на Българската фестивална асоциация, създател на Game Dev Summit on Fest и управляващ партньор в компания с фокус върху видеоигрите и гик културата. Мартин вярва, че игрите могат да бъдат полезни и оборва чрез факти митовете за вредите от тях. Миглена Николчина е доктор на Софийския университет и на Университета на Западно Онтарио, Канада. Тя е авторка на книги с поезия, белетристика, литературно-исторически и теоретични изследвания, посветени на бележити писатели и писателки, сред които Елисавета Багряна, Дора Габе, Вирджиния Улф, Патриша Хайсмит, Емили Дикинсън, Томас Ман,
Херман Хесе, Джеймс Джойс, Марсел Пруст. Нейни стихотворения, статии и две от нейните монографии са излизали и на английски. В края на 80-те години Миглена Николчина намира в видеоигрите нова територия за страстта си към четенето. Вярва, че Земята е само люлка на човечеството. Чавдар Парушев е литературовед, преводач и литературен критик. Преподава в магистърските програми «Дигитални медии и видеоигри» и «Преводач-редактор» в Софийския университет «Свети Климент Охридски». Носител е на наградата за литературна критика на фонд 13 века България. Изследователските му интереси включват жанрови теории, разкази за бъдеще в литературата, киното и видеоигрите, форми на антиутопията в англоязичната и българската литература. Здравейте и добре дошли в студиото на библиотеката. Позволете ми да започна с Мартин. Искам в началото да разкажете малко повече за тази инициатива за създаването на първия български гейминг речник. Какво ще представлява той и на кого е нужен? Благодаря, много се радвам да бъда тук в такава компания. Започвам с едно уточнение. Аз не съм езиковед, не съм от академичните страни и езика е по-скоро тема, която на мен ми е любопитна и интересна, като нещо, което ползвам ежедневно и имам уважение към него. Желанието ни за създаването и инициирането на проекта се роди от това, че има един обективен факт и това е, че видеоигрите вземат се по-голяма част от свободното време, вниманието, въображението и влеченията на хората. И също обективен факт е, че те са в България почти изключително само на английски. Събирайки тези два факта, че хората играят игри, те са на английски, умножавайки го по годините и по количеството, това ражда по съвсем естествен път своя субкултура, своя специфика, своя диалектика, своя език. Като казвате количество, можем ли да кажем колко се играе в България? В България не са правили такъв тип изследвания. Това, с което можем да боравим, е екстраполация на данни, които са от Европейски съюз или от Северна Америка, които са до голяма степен са припокриваеми. Мога да ви кажа колко часа съм вложила в една единствена игра, като Skyrim. Споделете. Около 800 часа. Понеже Steam изчислява колко играем. Да. И това е една от много игри, които... Знам откъде намирате време, аз само искам да обърна внимание на обема на новата ви книга, но за нея ще стане дума след малко. Мартине, продължете. Изследването сочи, че около 80% от поколението Z, т.е. всички родени след 96-та година, играят игри. И този процент е с 15% по-малък. Аз мисля, че и тези преди 96-та. Да, аз започвам от там. 82% поколението Z, милениалите с 15% надолу, което би трябвало да е 67% по бърза сметка. И така върват, нали, назад по поколенията. И тук правя едно уточнение, че условно, много грубо, могат да се разделят на две категории хората играят игри. Тези, които играят неангажиращи игри или по-скоро убиват времето, така да се каже. И това в повечето случаи са хора, които играят предимно и само на мобилни телефони или някакви много базови такива браузър-базирани игри. И вече хора, които имат по-сериозно отношение и афинитет към видеоигрите, които са склонни да прекарат 800 часа, които макар и да звучат много често пъти, не са достатъчно за едно пълно изживяване в дадена игра. Добре, да минем по същество, защото ние нямаме и 8 часа, нямаме и 80 минути даже, но нека да кажем за някои от думите, които реално ще станат част от първия български гейминг речник. Кибер, турмоз, банвам, дебъгвам, левтвам, куитвам, трайхардвам, критвам, бот, рект, инфлуенсър, кринч, ютубър, стример, грайндя, рейнджвам, нуб, гличвам. Сега някои от тези думи сме ги чували, други не сме ги. Кажете ми по какъв начин нашите зрители могат да ви дадат предложения за тези думи и какво ще представлява самия речник? Ние не знаем още какво това ще представлява. Просто ние видяхме една тема, която така или иначе съществува в обществото и решихме да я подаваме по съзидателен начин, без да се делиме на лагери тип пуристи или да взимаме някаква крайна позиция, защото не сме експерти, а по-скоро се опитваме по забавен начин да адресираме тема, която е любопитна. В този смисъл всеки, който има мнение, може да го изрази, било то на социалните медии на проекта или на сайта, да се свърже с нас. Чисто структурата на проекта е, той стартира на 24 май с 24 думи, които ние предложихме стартови. Оттам насетне се увеличава речника. Към 1 септември целим да започнем един тип гласуване за приоритизиране, т.е. според мнението на хората, кои думи са най-актуални, най-релевантни, най-интересни. И на 1 ноември така да
да произведеме този документ, който не иска да ангажира никого с абсолютно нищо. По-скоро искаме да адресираме един любопитен, бих казал и важен въпрос по един интерактивен начин, в който можем да играем. И просто един пример искам да дам за хумора, който ражда това нещо. Решихме, че всяка една от думите ще намериме осиновител, най-грубо казвам, някой човек, който да разкаже за нея. И това са хора от абсолютно всякакви среди. Един от хората е Неда Балчева, талантлив художник и карикатурист, която избра думата «пиквам», което произлиза, нали, пик, то пик, да взема да избера. И в игри тип League of Legends или Dota или друг тип игри, това е, има една фаза в играта, в която избирате герои. Това се нарича pick and ban фаза на английски. Естествено, няма на български алтернатива. И затова пиквам, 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 нали, е много популярно. И беше ми правила една карикатура и отдолу в нейната там Facebook страница, отдолу имаше коментари. Нали, сега като разбрам какво е пиквам, най-накрая ще мога да накарат децата си да си пикват играчките от пода. И нали, става много забавно и любопитно. Това ни е желанието и насоката да създадем един диалог по темата. Добре, аз избирам дебъгвам и ние се опитваме да дебъгнем системата или поне част от нея. Професор Николчина, доколко обаче в този случай можем да говорим език или говорим само за думи, които са набор от кодове. И имам друга тема. В Полша, да кажем, предисторията на техния успех с Вещера е, че те започват, да използвам една друга дума, но тя е добре вкоренена в български язик, те започват с локализиране, локализация на игри, създадени на други езици. Разбира се, обикновено това е английски, но дори ако погледнете създадени в България игри, защото ние сме добри в това отношение, има студия, които създават игри, техните игри, българските игри, излизат на поняколко чужди език, но не и на български. Защото пазара е малък, освен това много се играе по не съвсем легитимни начини и нашите създатели казват, ами то няма смисъл. Трябва да има кампания за това, трябва да има подкрепа за това, трябва да се превеждат самите игри. Нека да е с субтитри, нека да не е озвучено, което е по-сложно. Защото тези деца, които твърдят, че научават английски от игрите, нито научават английски, аз мога да ви гарантирам това. Усещам, че има несъгласие. Говорейки за себе си, с личен пример. Смисъл... После ще говорим. Как точно се случва. Не, може да обсъдите тезите си сега. Аз съм сигурна. Първо, нека да направим тест, да проверим какъв е този английски. И второ, сигурна съм, че след това е минало през множество други изпитания и школи. Това е дълг към български език. Ако искаме да има български език, игрите са изкуство. Ето, той се занимава с игрите като спорт предимно, като електронни спортове. Мен те ме интересуват като изкуство. Това са различни разклонения и различни перспективи към игрите. И в сложните игри, игрите, които мислят, онези, които действат като литература, като кино, действително като голямо изкуство, там езика е важен. Като там говорите за литература, нека да споменем, че много голяма част от видеоигрите всъщност са направени по литературни наративи. Те създават други светове. Кои са най-добрите примери, които можем да дадем? Те или пряко се опират на литературни произведения и това е случая, прочутия случай вече много добре е познат с полската игра многочасна Вещерът. Българските читатели познават и романите, и разказите. Така тръгва също и една друга поредица Кредото на убиеца, Assassin's Creed. Аз мога да ги превеждам, ако се наложи, но мога да ги казвам. Един от малко с хора, които го правим. Да. И често пъти хора, които играят игри, са... Аз за това в скоби слагам. Малко отнема време да разберем точната игра. Може ли тя да го правим по-често? Ако го правим по-често, няма да се объркваме така. В други случаи, както ефекта на масата, Mass Effect, тя се основава върху масив от подобни сюжети, които са развити в научната фантастика, но не се опира на едно единствено произведение. Но въпреки това, литературната и страна е много-много силна. Разкажете ни малко повече сега за вашата нова книга «Бокс машина», която могат да видят тук и нашите зрители. Това е книга, която е резултат от 40 години работа по темата, свързана с човека, изкуственият интелект, изкуствените същества. Въпросът ми към вас обаче е в епохата на нулите и единиците, на алгоритмите. Ние управляваме изкуствените същества или те управляват нас, или въпросът ми е фатално закъснял? Да кажа с две думи за книгата. Тя наистина е писана в продължение на 40 години. Дори опасявам се, че някои части в нея са и още малко преди това писани.
В нея се тръгва през темата за човека към една визия, която е утопична, и това е първата част от книгата, аз съм я нарекла първа книга, и една визия, която е дистопийна, и това е втората част. Като тук се преплитат разни подходи към темата за човешкото, но единия е нещо, което съм нарекла квадратурата на човека или квадрата на човека. Там човека е ъгъл, ръбче, в един четириъгълник, чието други ъгли са животното, робота и Бога. Като робота може да не изглежда нещо ново, но всъщност, ако се върнем назад във времето, ще видим, че никак не е нов в този ъгъл на човешкото. Тоест, човешкото се дефинира през тези три други ъгъл. И другата ми перспектива е по-скоро във времето, по-скоро историческа, и няма как да се разгърне тук, но твърдя, че преминаваме на друга предавка, от предавката на трагическо дефиниране на човека, през уразличаването му от животното, към комедийно или зловещо, което е през двойничеството му с робота или с машината. И там вече е тази драма. Кой кого управлява, кой кого ще унищожи. Комедийно и зловещо, казвате, искам най-сетне да включа и Чавдар Парушев в нашия разговор. Вашата пък нова книга е със заглавие «Срещу човешкото. Антиутопичният жанр в литературата през 20 век». А в много отношения ние живеем в антиутопиите на Хъксли, на Оруел. А въпросът е обаче в какво познаха и в какво сгрешиха писателите? Трудно е да търсим твърде близки и твърде конкретни паралели между едно литературно произведение и една действителност, но със сигурност това е възможност, която ни занимава. Говорейки за съвместно живеене, за различни форми на съвместно живеене, обикновено те се формират около определена споделена ценност, около определена голяма идея. Всъщност това, с което включително и 1984 на Хъксли и редица други антиутопии се занимават, е с обратната възможност. Какво се случва с едно общество, ако няма такава централна голяма идея, ако няма ценност? И съответно, моята теза е, че се случва тъкмо една форма на съвместно живеене, която вече е активно срещу човешка, която върви в тъкмо противоположната посока. Каква е ролята на видеоигрите в този процес, според вас? Със сигурност видеоигрите ползват много сюжети, много теми, много тропи от всъщност целия спектър на литературата. Любопитно е, че всъщност видеоигрите са една от разрастващите се диаспори на ежедневен, на обработен, на литературен език. И тъкмо заради това може би е действително интересно и важно да решим дали и какъв трябва да бъде този език в нашия собствен контекст. Дали искаме да превеждаме. Ако използваме една машина на времето и се придвижим 100 години напред, според вас какъв език ще говорят хората тогава и на какви игри ще се играят? Би било интересно. Отново има редица разкази, които изпробват тази възможност. И поне за момента въображението отива в посоки на език, който е интересна смесица от езиците, които говорим в момента. Но нито един от тях не излиза на преден план, а съответно се съчетава думи всъщност от всевъзможни полета, от всевъзможни езици и се получава нещо ново и нещо по-различно. Говоряки за дистопии на въпроса, наскоро прочетох трилогията на Луци Син за трите тела, за история на земното минало. И той много добре играе с две оси. Едната е на така неизбежен край на човечеството, който случва тук и сега, а другата е просперитет за винаги. И от индивидуализъм, свръхиндивидуализъм, т.е. индивидуалната гледна точка и колективизма и цялото общество. И непрекъснато играе с тия две оси и малко така му се завива свят на читателя, поне на мен, от всичките тези сложни обстоятелства, които създават. Там в близкото бъдеще се говори на смесица от английски и китайски, което ако погледнем траекторията на съвремието на двете големи и като маси, нали, хора и като влияние в света и технологични иновации и така нататък, може би вървят на там. А иначе за игрите
И пак отивайки в едно бъдеще играта на Ender или Ender's Game, все повече и повече, което е много интересен аспект, е всъщност с еволюцията на технологията, уменията за интеракциите с тази технология стават все по-важни, а всъщност хората, които играят игри, особено състезателни, имат умения да манипулират технологията по начин такъв, по който малцина други могат. И нали, когато вкараме теорията на игрите, Game Theory и в контекста на сили, става съвсем така. Все пак нека се намеся по повод езиците. Много е възможно именно напредъка на технологиите, да кажем, машинния превод, който е потресаващо добър станал вече. Просто разликата само в няколко години е станала действително изумително, особено в онези езици, където очевидно най-често се ползва. Машинен превод най-много хора го използват. Тоест бъдещето на преводачите не е много светло. Това е друг разговор. Това е друг разговор да и машината, която не разбира все още. Нали? Нека сме наясно. Тя не разбира. Тя прави много неща, но не разбира, че ги прави. И тук има една бездна, която още не знаем как ще прескочим. Между това прекрасно се смята нещо и това аз смятам зле, но знам, че смятам. Има бездна, която още не е покрита. Но преводът е все по-добър. И може машинни. И може парадоксално това да се окаже защита на малките езици. Тоест, те ще бъдат, вече ще е все по-малко необходимо всъщност да знаем чужди езици. Все повече ще можем да разчитаме непосредствено, като в галактическия стопаджия, че ще сложим една раковинка в ухото и през нея ще можем да общуваме. Господин Парушев, това ли казвате на вашите студенти? Все пак преподавате. Любопитен факт. Около 2018, през 2018 година е повече или по-малко прието, че е достигната известно ниво на съответственост. Тъкмо между машинен превод и между превод, който би направил един професионален преводач. Сега, разбира се, това е една доста инженерна представа за съответност, която решита повече на... Ако вземем един действително добър машинен превод, един несполучлив, един действително добър професионален превод и не толкова сполучив професионален превод и някак си прокараме някакво средно аритметично между тях. То цялата работа е кой ще прецени кой е добрият превод. На 19 юни организирате българския гейминг маратон. Много накратко за финал. Какво ще бъде? Събитие, което събира, пак няма подходяща единична дума на български стримери. Т.е. това са хора, които излъчват видеосъдържание по своите канали, било то Facebook, Twitch, YouTube или където и де. Всъщност правим отворена покана към студията, които правят игри в България, така че срещаме тези, които правят игри, с тези, които популяризират игри, с публиката, която харесва тези теми и съдържание. Ако е възможно за един ден, дори аз бих се включила. Благодаря ви много за участието в предаването днес. Мисля, че разговора ни задължително трябва да продължи през новия сезон на предаването. Използвам случая да ви поканя още сега, защото останаха твърде много незададени въпроси и некоментирани теми. Благодаря още веднъж. Благодаря. Добро утро, България, където и да си. Повечето от вас, когато чуят тези думи, неминуемо се сещат за един човек, който търси и намира България, където и да е, вече повече от 20 години като радио и телевизионен журналист. Това е Михаил Дюзев, а ние го попитахме. Какво чете? Четенето е изключително важно, според мен, първо в професионален план за мен, защото това е, смея да кажа, което ме научиха в университета. Така отговарях на въпроса какво ще правиш с тази културология. Ще чета, отговарях аз. Сър Алан Бълок, автора на Хитлер и Сталин, но според ние животописи, е всепризнат майстор на изучаването на времето, което определят тези две личности, времето на 20 век. Съвсем случайно попаднах на книгата и тук искам да кажа любимата си теория, че не ти намираш книгата, а тя те намира. Всичко, което прочетох още в началото тук, разбира се и в последствие, ми даде обяснение за това, което се случва там. А всъщност това си е научна книга с всичките позовавания и доказателства, разбира се, през годините работа на Алан Бълок. Ще разберем защо Путин е в Украина.
след Хитлер и Сталин ще отидем на друга планета. Косьо Тилев, според мен, е супер майстор на фентазито и на научната фантастика. По-скоро интересът съм в научната фантастика. Но тук той си е поиграл в Омала да... Каквото правят фантастите? Да създаде цял един нов свят, където човечеството се е преселило и там наново то да си създаде нови закони, по друг начин да тръгне историята му. Тази космическа опера, както я нарича той, наистина е страхотно четиво. Много хубава кукичка пуска Косьо Тилев в книгата си. Наистина бориш се до край да разбереш какви са тези хора, които непрекъснато стопират човешкото развитие и как хората и въобще цивилизацията се опитва да надмогне тази невероятна спирачка пред прогреса си. В Омала е изведено това, което е характерно за всички нас. Непрекъснато да търсим новото и да се развиваме. Каквото и да се случва пред теб, пред семейството ти, пред обществото ти, винаги има кой или кои хора или кое желание да продължиш напред, да поведат другите и да прескочиш дори някаква невъзможна история, като някакви дракони, които да те изпепеляват на всяка стъпка към продължаване напред. Загубата се превръща в освобождение, прекрасно разказано и показано от Алек Попов в Черната кутия, защото започваме с... Сега няма да издам голяма тайна, книгата е 4 пъти преиздавана, започва с една кутия с прахта на починал човек. И всъщност с този конфликт, така както започва тази книга, всъщност започва с загуба, с смърт, с изчезване. Обаче това изчезване води до такива невероятни преплитания на съдби и на поведението на различните герои, че всъщност, да, загубата винаги е началото всъщност. Това беше всичко от нас за днес. Ще се видим следващата неделя, когато ще говорим за историята на един съвременен монарх. Кралица Елизабет II и нейната биография по повод 70 годишнината от възкачването на престола. А също и за културата на ремейка, от подражание до уникалност. Не ни пропускайте, защото сезонът е към своя край. Неделя точно в 16. Спокоен ден!